Здравейте! Вчера се върнахме от планината от хижа Ехо и аз реших, докато ми е прясно всичко като усещания и впечатления и докато бебето спи, да ви разкажа малко повече за носенето в планината с ето това приспособление Самара за носене на дете. Кога го предпочитаме, кога не го предпочитаме, разликите с ергономичната раница, предимства, недостатъци и моя личен опит. Все пак не забравяйте, че това е просто едно лично мнение. Ако и да е от консултант по бебеносене, личният опит си е личен опит. Ще ви кажа, освен личен опит, и малко фактология, така информация за този вид приспособления. Предполагам, много от вас са виждали какво представлява. Аз съм избрала един от наемните, които имам в вълшебен възел. Това е Deuter Kit Comfort, един доста базов модел и стар, бих казала. На марката има така подсилена конструкция. Може да видите с стойка, през рамки, колан и място за детето. За разлика от ергономичната раница е доста по-обемен, доста по-тежък. Това е един от недостатъците му всъщност на това приспособление Самара. Този специално всъщност е доста лек, тежи само 2100. Аз съм носила и с такъв, който е бил 3700-3900, което си дава доста сериозно допълнително тегло. Но пък е много здрав и стабилен. Аз лично взех да предпочитам Самара за дълги хайкове, за дълги преходи в планината, особено за многодневни. Особено ако двама родители ще носят. Едно от огромните предимства е мястото за багаж. Ето, може да видите. Този Deuter има доста малко отделение за багаж всъщност и събира много малко неща и няма разпределения. Други модели на марката имат. Лятото ползвахме един нов спрей от наши приятели, който беше просто невероятна лимузина. Имаше на кръста отделения, тук отзад отделения, отстрани имаше джобчета с мрежички, просто навсякъде беше помислено за всичко. Сега аз няма да правя ревю на самия модел с неговите характеристики, а по-скоро на концепцията Самар и ергономична раница са отнесени към носенето в планината. Вероятно видеото ще стане малко по-дълбичко. Така, мястото за багаж е един от бонусите на Самара. Всъщност някои техни характеристики са както минуси, така и плюсове всъщност. Място за багаж е такова нещо. Подсилената конструкция, както ви казах, това пък придава обаче допълнителна тежест. Повечето Самари имат възможност да се закрепят самостоятелно, когато се оставят на земята, т.е. бебето може да стои вътре, ето така, без да го държим. Все пак трябва да сме сигурни, че няма да падне, можем да го застъпим отзад. Това е бонус, защото двамата родители могат лесно да си препредават спящо дете. Например. Също така, много от тях имат дишещ гръб, ето този с мрежичка, не всички са така. Това ще кажа, че е и плюс и минус факта, че детето не се опира директно в родителя. Когато носим лятото, определено е плюс, защото не се запарваме. А когато носим зимата пък, не можем да топлим детето със собственото си тяло, така че тогава може да бъде минус. Както при ергономичната раница има много плътно докосване на детето до родителя. И с плътния контакт идва и друга тема, именно изместване на центъра на тежестта. Всяко нещо, което дигнем, дори тази клечка ни променя центъра на тежестта. Обаче в ергономичната раница детето е доста по-плътно прилепено към нас и много по-малко ни улашка, заема по-малко място. Тук габаритите ни стават по-големи. Съответно, детето, стоейки в Самара, доста повече ни променя центъра на тежестта и ни прави по-нестабилни, и по-тежко цялото нещо. Това понякога е доста сериозен недостатък, особено ако не може да регулирате добре самата конструкция по вас. Тоест, много често този примерно не се регулира разстоянието между колана и през рамките. Някои модели тук имат опция за смъкване на през рамките надолу и разстоянието между колана и през рамките става по-късо.
Също така на колана може да му се удължава тази подплатената част за по-едри хора и да се скъсява за хора с по-тясна талия. Тук това не може да се направи. Има и различно твърди и дебели колани, разбира се. Да, ако не може да достигнете хубав фит и хубаво прилепване на самара към вас, доста сериозно може да ви лашка. Разбира се, марките работят към много регулируемост в това отношение. Deuter Kit Comfort имат и модел, който тук се регулира. Това е избегнато. Лятото Оспрея, с който носех, също можеше да се регулира. Това беше много удобно. Може за доста дребни хора, може и за доста едри хора. Това нещо трябваше много сериозно да го затегна по себе си. Но пък лятото с Оспрея, тук много сериозно ми се впиваше в тазовите кости и бях буквално натъртена. Моето усещане е, че самара не е моето нещо, но въпреки всичко оценявам употребата му в планината. Както казах, при многодневни преходи с нужда от носене на повече багаж. По отношение на многодневните преходи и на лятото, нещо много хубаво, което имат самарите, което нямат раниците и е голям минус, е сенника. Сега различните самари имат различни сенници. Някои са по-големи, по-стабилни, тук се прикрепя така. Пак ще спомена Оспрея, който носех лятото. Имаше много добре измислен седник. Тук имаше мрежичка и бебето много хубаво си опираше в главата. Така че седника е много полезен през лятото. И разбира се, отново по-малко се запарваме. Детето също може да се спи вътре. Тук има възглавнички много често отпред, за да си облегне главата. Разбира се, има катарами. Често тук височината може да се регулира. Постига се доста добра регулируемост в интерес на истината и при самарите вече. При раниците детето е опряно в нас и няма седник. В най-добрия случай има качулка, но пак си е доста топло. Тя по-скоро ни служи за фиксиране на главичката, ако е заспало детето, не чак или при силен вятър, не чак толкова да пази от слънцето. Повечето самари имат и дезодобрани, моя също има прибране. При някои се купуват отделно тези аксесуари, т.е. добавят допълнителна цена, допълнителна стойност към цената. Също така някои самари имат стремена, понеже позицията все пак не може да бъде като в ергономична раница. Имат стремена, за да може кръченцата на децата да не висят. Аз на този нямам в момента. В ергономичната раница позицията сигурно е по-благоприятна за детето, отколкото в самара. Затова тук обикновено имаме долна възрастова граница и теглова, разбира се. Повечето производители казват 6-8 месеца и това е долната граница на долната граница. Пак зависи колко е едро детето и как застава. Аз съм виждала и 10-месечни деца, които са по-дребни и стоят доста зле в самара, доста обвиснали. Сега и при някои самари тази част тук, която е седалчетата, е по-широка, при други е по-тясна. Така че не можем отново да генерализираме, но трябва, изискването е детето да може да седи отпред, да може да седи самостоятелно. Един минус на самара е, че не може да носим отпред. Сега, като цяло в планината, при преходи, носенето отпред го правим само за малки бебета, които не ни пречат и не ни тежат. Ако се опитате да изкачите един баир с по-голям товар отпред и на гърба, нали, не случайно туристическите раници ги носим на гръб. На мен ми се случи да падна с малко бебе, почти новородено в носилка отпред. Когато то се събуди, вдигна си главата и аз просто не виждах къде стъпвам и се спънах в щеките си. Така че това трябва да се има предвид. Но пък ако имате дете, което често иска да се носи отпред, е недостатък с самара. Аз това го преодолях с един аксесуар, който си купих, който въобще не е свързан с самарите. Може да носи и обикновена туристическа раница. Сега няма да му отделя много време. Но това е една приставка, която се казва Trail Magic. Американска е. Фиксира се отпред за туристическа раница или за самар. Може да носите и второ дете, или просто ако вашето дете вече е пораснало и си ходи, но все пак има нужда време на време от гушване отпред. Ето така се слага. Ето това нещо се прекарва през тези ремъци отгоре. Става нещо като умбахимо отпред. Ще направя отделно видео за тази приставка. Само казвам, че е възможно да носите дете и отпред по този начин.
имайте предвид, че теглото ви доста нараства. Ако имате Самар с тегло 2-3 кг, примерно ние лятото, като тръгнахме да правим 4, неуспешно след първия ден, Самара ми беше 3700, бебето ми беше почти 9 кг, 8800 да кажем. Носех литър и половина вода и около 3 кг дрехи, пелени, барчета. Всъщност основният багаж на бебето не беше в мене, в раницата на баща му. Така че гонехме 15 кг. Това е доста сериозен товар. Особено ако минавате по по-технични участъци, правите по-дълги преходи. Това си е натоварване. За справка, ние, например, на Коме Мине, моята раница не превишаваше 6100-6500, може би с водата в края на деня падаше под 6 кг, разбира се, когато се изпива повечето вода. Така че виждате тук 2 пъти и половина повече тегло имаме. Това определено се отразява, поне на мен ми се отрази. Самара си има определено своето място в носенето, особено за планина. Има хора, които го предпочитат и в градски условия. На мен ми е голям и обемен. Но да, може би аз съм свикнала прекалено много с усещането от слинговете и раниците и търсим същото усещане в нещо, което концептуално не е направено да е по този начин. Все едно да караш ролери и да търсиш усещане за колело. Те двете неща просто са различни. Може и с двете да се возиш, но всъщност концептуално са съвсем различни като усещане. Няма нищо лошо в това, разбира се. Така че Самара е нещо, което си заслужава да имате за едно за ходенията в планината. От нас могат да се вземат под наем, тъй като често все пак става въпрос за по-кратки преходи. Аз лично имам 4, въртя ги в различните периоди, различни от тях са ми по-удобни, в зависимост от това какво облекло носите. През по-студения сезон децата в Самара трябва да ги обличаме една идея по-добре, тъй като не се движат, не се опират в нас, със собствени връхни дрехи са. Има добра екипировка за планина, така че може да се информирате по тези въпроси. Определено е приспособление, което си заслужава и което ние започнахме с цел да ползваме доста редовно. За другите си деца си ползвах ергономични раници с всичките плюсове и минуси, за планината говоря, на това нещо. Например, ако носиш ергономична раница на гръб, не можеш да носиш никакъв багаж или почти никакъв. Най-много в дисаги на кръста да си сложиш някакъв малък личен багаж. Докато тук можеш така доста сериозно да товариш пейзажа. Ако имате някакви въпроси, може да ми пишете в коментари или на лично съобщение, ще ви отговоря. Ще се опитам да направя отделни ревюта на самарите, но по-скоро идеята тук беше така концептуално да изясним разликата между самар и раница, смисъла, кое кога използваме. Ето може да го разгледате. Тук му е проветривия гръб през рамките. Тук имаме ремъци за допълнително затягане. Този ремък на гърдите, който се свързва, се регулира като височина. Колана, колко е подплатен и основната конструкция. Има самари, които имат възможност за закачане на доста неща по тях. Пропуснах да кажа за горния възрастов и теглови лимит. Повечето са планирани според производителите 15, 18, 20, 22 кг да носят, зависи от марката и модела. Някои са си оказани, че са за леки, кратки хайкове, други са, както казах, много сериозни лимузини за дълги преходи. Тук вече е въпрос на избор какъв конкретен самар ще си изберете. Надявам се да съм ви била полезна с това видео и ако имате въпроси, да се колебайте да ги зададете. Приятно ходене в планината!